Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Десислав Славов е изпратил няколко интересни теми, които да коментираме. Едната от тях е свързана с промените в правилата за 2021 година, нещо, за което говорихме при отговора на някои други ваши въпроси. Тъй, че не искам да се спирам отново на тази тема. А втората така интересна група въпроси, която е изпратил, е свързана с Мик Шумахер, изобщо с семейство Шумахер. Какъв е потенциал му, нали, ще успее ли да постигне някакви върхове в кариерата, как точно можем да очакваме, че ще се развие неговата кариера в близко бъдеще, защото след някои добри резултати са последвали и други и така нататък и така нататък. Формула 2. Ясно е, че има много сериозна подкрепа Мик Шумахер, ясно е, че ще получава възможно най-добрата техника в следващите месеци, години и че при всички случаи, какъвто и потенциал да има, би трябвало да успее да го реализира от тази гледна точка. Моето мнение за това какво можем да очакваме от него, обаче свързано и с огромния натиск, на който той ще бъде подложен, каквито и резултати да постигне, както и да се развива неговата кариера, винаги ще има първо изказвания от типа на онези, които имаше през миналата година, че той в крайна сметка е по един или по друг начин подпомаган от шефовете на спорта, от шефовете на отборите и така нататък. Винаги ще има това съмнение върху неговите постижения. В същото време, при какъвто иде развой на кариерата, пак ще има и другия тип коментари, че той получава по-различна техника, дори от съотборника си в един и същи отбор. По какъв начин той ще се справи с това напрежение, с очакванията, които ще има от трета страна върху него, че той трябва да е абсолютно задължително на първо место и всяко друго класиране ще бъде възприемано по начин, по който това няма да се случва с останалите пилоти. Така че, мисля си, че той е в много сложна ситуация. Да, има подкрепа, със сигурност има ресурси, с които разполага, но и ще има страшно много пречки, с които огромна част от останалите пилоти просто няма как да се сблъскат. Самото внимание на медиите в всеки един от неговите състезателни уикенди ще бъде много различно, много по-голямо, много по-натоварващо. Той ще бъде ангажиран по начин, по който нито един друг млад пилот, а те се нуждаят от това свободно време, от тази подготовка, която трябва да направят за състезанието. Спомням си годините на Хамилтън в GP2. Хамилтън беше подложен на подобно напрежение, защото очакванията към него бяха огромни. Знаеше се, че той е някакъв феноменален талант още преди това. Британските колеги бяха разказали за него, за цялото му развитие, от картинга и така нататък и така нататък. И всичко това малко или повече го товареше. Той се справи великолепно, но имаше и състезания, в които просто пропадаше, изчезваше. Така че за Мик Шумахер от тази гледна точка ще бъде трудно. Сега, факт е, че той би могъл да попадне в отбора на Алфа Ромео сравнително бързо, защото този тим е все по-пряко свързан с Ферари, с цялата група Фиат Крайслер и вероятно влиянието на Никола Тот и всичко останало може да окаже, нали, позитивна роля върху неговото представяне. Но честно казано, нека не прибързваме и да видим по какъв начин той ще успее да премине следващите стъпки, за да стигне до Формула 1. Защото никак не е лесен този път. Спомням си Дейман Хил. Да, той е в едно друго време започна своята кариера, много по-късно вече беше решил, че няма да тръгва по пътя на баща си, далече назад в времето той си беше отишъл. И въпреки това, с така много сериозното подбутване от страна на майка му Бети, на Джеки Стюарт, на останалите, тръгна към автомобилния спорт. Имаше обаче големи пропуски в
неговия път, в неговата подготовка и това си личеше тогава, когато се качи на най-високото ниво. Така че много интересна темата Мик Шумахер. Аз мисля, че ще бъде следен под лупа. Дали освен това ще има и характера на баща си, дали онова, което Михаел го тласкаше напред, ще тласка и сина му, едва ли. Просто разликата в тяхното създаване като хора, които се състезават, е коренно различно, като социален статус, като всичко. Тъй, че това ще е наистина нещо, което през 2019 ще ни вълнува. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.